Сред новите схеми са печатането на касови бележки, които не се отчитат в фискалната памет, но приличат на истински бонове. Друга разпространена практика е манипулирането на софтуерите на фискалните устройства, което води до неотчитане на действителните размери на приходите. По време на конкретните кампании на Нап са открити софтуерни манипулации на фискални системи, при които устройствата са програмирани да отчитат, например, всяка втора или всяка трета продажба, вместо целия оборот заради неиздаване на касови бележки и установени манипулации на фискални устройства, през миналата година са запечатани над 2000 търговски обекта. С последните промени в законодателството, което регулира отчитането на продажбите, са въведени нови изисквания, според които всеки касов апарат трябва да предава по изградената дистанционна връзка и данни от всяка касова бележка към сървърите на НАП. На касовата бележка, която се предоставя на клиента, ще се отпечатва код. Чрез него всяко лице ще може да провери отчитането й. За да изпълнят новите изисквания, регистрираните по закона за ДДС фирми трябва да надградят софтуера на съществуващите си фискални устройства до края на 2018 година. А нерегистрираните по закона за ДДС и тези, които се регистрират и отчитат продажбите си чрез интегрирани автоматизирани системи за управление на търговска дейност, до 30 юни следващата година. Одна поточняват още, че измененията могат да доведат до подмяна на устройствата, но в зависимост от параметрите им те ще могат и да се преработят, така че да отговарят на новите изисквания. Освен това, всички разходи за надграждането или подмяната на съществуващите устройства се признават за данъчни цели. В продължение на две години Нап провежда лотария с касови бележки, с предметни и парични награди, в рамките на която са регистрирани над 60 милиона касови бележки. За въвеждането на QR код във всяка касова бележка, регистрирането на бележките в лотарията ще става значително по-лесно допълват от Нап. Доброволното спазване на данъчните правила устойчиво се подобрява в последните години, но в някои браншове, като заведенията за развлечение и хранене, манипулирането на фискалните системи продължава. Това налага промяна в законодателството, към която ще добавим и по-сериозен данъчен контрол, каза директорът на контрол в Националната агенция за приходите Васил Панов.